помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Обърнете се, обърнете. Следващия път. И към нас малко. Да не взимаш и добърки. Благодаря. Благодаря много. Аз имам един малък подарък за вас. Това е една моя творба, която искам да ви подаря и да изкажа цялата си благодарност за всичко, което сте направили за нас през годините и да ви пожелавам весели празници. Благодаря. Мисля, че ми мъже, не само женско представяне. И към нас не може. Към нас. И към нас. Специалните изразения и поне още две атлетки. Визана на снимка. Си? Може би за първи път съм толкова развълнувана. Искам да благодаря на господин Карамарин за топлите думи. За мен това е голяма чест. Също така искам да благодаря на Българска федерация лека атлетика за грижите, които полага към нас, Национална спортна асоциация към Министерство на отбраната, всички журналисти, които отразяваха атлетиката през годината и момента са тук. Така виждам много приятели наоколо и ми е много приятно. Също искам и на тях да благодаря. И да пожелая весели празници и много-много здраве през следващата година и много повече успехи на моите колеги. Също така се радвам за младите ни момичета Аля, Ина и Мирела. Надявам се за бъдеще да... Това ще бъдат новите лица на леката атлетика. Надявам се много-много повече за бъдеще, много повече бъдещи успехи да имат по-големи. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.